това, че се включихте в нашия ефир. Професор Христофор Караджов от Съединените американски щати. След резултатите от вота нямаме окончателни такива, уважаеми зрители. Пак повтарям, към момента разполагаме с данни от 50% обработени протоколи. След новините в 10, Ева Костова ще включим отново от Централната избирателна комисия, за да видим как върви обработването на изборните книжа. Сега при мен е Меглена Кунева, първи български еврокомисар. Здравейте, госпожо Кунева, радвам се да ви видя. Благодаря, че точно днес сте тук при нас, защото процеси наблюдаваме от вчера още по-осезаемо в Европа. Ще започна първо с новината от Франция. Макрон разпусна техния парламент. Предстоят избори, старта на които е на 30 юни. Да. Какво виждате в това? Като добавим и резултатите от евровота и тази вълна националистическа, която беше абсолютно предвидена и ясна, че ще се наблюдава. Действително ни трябва малко време, за да погледнем събитията с макар и малка във времето, но все пак дистанция. Мисля, че горещите коментари трябва да отстъпят с ден поне и да се направи политическа оценка на това, което се случва. Без защото до тука има социолози, има професионални политолози, които обясняват какво се случва. Но всъщност и те просто се придържат към фактите, регистрират фактите с необходимата доза загриженост, защото действително ситуацията е нова. Аз обаче си мисля, че подходът трябва да бъде малко по-различен. Първо, и затова ми е необходима на мен малко дистанция. Първо трябва да си кажем, че става въпрос за демокрация. Че тези избори, ако те са проведени наистина при демократични условия, което означава професионална администрация... Говорите тук конкретно за България в момента? Не само за България, за целия Европейски съюз. Да разбера, да. Добра изборна демокрация, без изборна администрация, ясно финансиране на медиите, ясно финансиране на партиите, всички онези неща, които ни карат да вярваме в изборния резултат. Това е първото, което трябва да се провери. И да си дадем сметка къде сме. Второ, самото доверие към политиците, това вече е дълга тема. Защо това доверие към политиците се нарушава? След като, забележете, само преди месец имаше много интересна голяма конференция за демокрацията. Тя беше извън пределите на Европа, състоя се в Дания. Най-интересното, разбира се, бяха изследванията, които бяха предложили. 85% от хората твърдят, че демокрацията е това, което искат. Но когато започнете разбивките надолу, колко вярват в това, че техния глас има значение, това е горе-долу броят на гласувалите за Европейски парламент в различните страни. Тоест, хората искат демокрация, но не са убедени, че те са тези, които произвеждат, пазят и от тях зависи демокрацията. И че техния глас всъщност няма особено значение. Това е проблемът. А иначе вашата репортерка от Брюксел направи чудесен анализ. Точно така е. Сега ще започне едно преразглеждане на това как ще функционират заедно европейските институции. Много е важно това. Ще започна една преоценка какво направи в тези години Европейския парламент от Лисабонския договор насам с повечето правомощия, които му се дадоха. Достатъчни ли са всъщност? На какво се дължи спадът на доверието? Защото хората, които отиват да гласуват, са твърде малко. И какво ще бъде влиянието на съвета? Тоест, големия въпрос е, остава ли междуправителствена организация повече Европейския съюз, отколкото Европа на гражданите. Ще има ли промяна в политиките обаче на Европейския съюз? Това е един от основните въпроси, които стоят все още на масата. Ако си спомняте, преди предишната комисия на Жан-Клод Юнкер, на практика сложи на трупчета разширяването. И то за това, защото имаше очевидно несъгласие, че Европа към момента с тези инструменти, които има, не може повече да се разширява. Това не спря разширяването, както виждаме сега. Напротив, има тласък, но това вече беше следващата комисия. Тоест, аз не вярвам политика като зелената сделка, например, климатичните промени, да отпадне от дневния ред. Въпросът е обаче в скоростта и в обема. И тук външната политика на Европейския съюз
има огромно значение, както и други съпътстващи ресори, например търговия. Защото ако Европа поема цялата тежест да бъде най-добра в света и да може да предлага решения, това няма как да се случи без партньори. Това е тежест, която може да прекърши иначе абсолютно добрите намерения. Тоест, какво се случва в останалите части на света? Какво се случва с атмосферата, която ще даде възможност на преговори по тези генерални за планетата ни теми, е въпрос, на който предстои да получим отговор. Помислете за Тръмп. Между впрочем, не знам дали само на мен така ми се струва, но тази нова партия, за която току-що говорихте... Величие. Ами, на Тръмп лозунга е да направим Америка велика отново. Аз виждам... Не знам дали само на мен така ми се струва, но виждам директна аналогия с това настойчиво величие. Докато след Втората световна война грижата е била да направим Европа по-силна, да направим Европа такава, каквато нейната цивилизация и история заслужават. Не знам дали бих употребила думата велика, но континент, който е дал много, много на света, и то защото е свързан с хуманността. Връщам ви у нас да погледнем към изборите, които имахме за български парламент, но пак във връзка с Европа и с тези външни предизвикателства, които стоят пред нас. Това е както Шенген, така и еврозоната, така и войната в Украйна. Ще ми се да захванем първите две, обаче Шенген и еврозона. Много си говорим за това как е необходима политическа стабилност, за да осъществим Шенген по сухопътни граници. От другата страна пък да приемем еврото като национална валута. И не го казваме ние. Например, за еврозоната Световната банка излезе с доклад с такова становище, че България ще се отдалечи, ако няма политическа стабилност от еврото. При Шенген също така много международни наблюдатели посочват, че е много ключова работата, комуникацията, разговорите, преговорите за сухопътните ни граници. Защо е толкова важно да е редовен кабинет? Вчера имах възможността да попитам и Надежда Нейски. Защо пък да не го свърши един служебен кабинет? Къде е причината? Вижте, думата стабилност, според мен, се преекспонира и се връзва само с едно правителство, което да си изкара мандата. Добре, това е част от картината, но ние нямаме достатъчно стабилно разбиране на всички. Да. Защо това е важно? Като казвам, всички имам предвид политическите партии, но всъщност няма политическа партия, която да игнорира общественото мнение. Няма как това да се случи. Тоест, ако общественото мнение иска в 70-80% това да се случи, то ще се случи. Но политическите партии не гледат да построят тези малки свързани теми помежду си, и в един момент на терена излиза само това кой колко по-добре ще обиди и кой по-добре ще успее да подцени другата партия. Тоест политическото его е на терена. И всъщност за нещата, по които... Хайде сега да видим върху какво сме съгласни, дори да имаме различия помежду. Аз ще ви разкажа за един клип, между впрочем, политически, партиен. Беше преди много години. И клипът беше много прост. Една кръгла маса, всъщност даже нямаше маса, имаше столове в един кръг. Беше черно-бял. И през една врата влизаха хора, които заемаха местата си в този кръг и започваха да говорят. Тези хора бяха политици, Движение България на гражданите. Това е моята представа, тя продължава да бъде такава. Ние трябва да си говорим. И за мен това означаваше да върнем нормалността. Защото ако няма място, където ние да съсредоточим усилията си и да постигнем по минимума на съществуване съгласие по определени теми, няма значение дали ще има редовно правителство. То в момента първият не е непременно победител. Победител е този, който успее да направи... И ето тук, да. Мнозинство. Това исках да ви попитам, връщайки лентата и назад към Движение България на гражданите, което оглавявахте тогава и влязохте в коалиция с ГЕРБ, бяхте част от реформаторския блок. На кого ще е най-трудно в момента и възможно ли са в действителност коалиции? ППДБ вчера заявиха, че ще бъдат силна опозиция. Думичката присъстваше наистина в тази позиция, която публикуваха в социалните мрежи.
А дали има крачка назад, тепърва ще видим. ГЕРБ, СДС са на първа позиция. ДПС са възможен техен партньор, но Борисов няколко пъти вече заяви, че само с ДПС коалиция няма да има. Има такъв народ, пакетираха към тях. Какви са възможните коалиции и защо е толкова трудно към днешна дата да говорим за конфигурация и редовен кабинет? Винаги е било трудно. Затова и понеже вие върнахте разговора към реформаторския блок, Движение България на гражданите никога не пое ръка, имаше такива предложения, да бъде една партия в коалиция с друга по-силна. Напротив, това беше решение на реформаторския блок. Защо? Защото когато си по-силен, ако щете даже многоброен в партньор в Народното събрание, може да направиш повече и да задържиш по-голяма част от приоритетите, които имаш. Ако това се случи, само че аз не чух приоритети в тази предизборна кампания, много повече всъщност партиите за Европейския парламент излезнаха с... Можеш да ги свържиш с една или друга определена тема, особено в страни с така, повече страст към европейската политика, ако мога така да кажа. И е ясно къде стоят. Ясно е къде стоят за зелената сделка, ясно е къде стоят за Украина. Затова в момента на тях им е по-лесно, миграцията, ако щете, затова в момента на тях им е по-лесно да кажат, ако вие направите крачка към други с обратна теза, зелената сделка е такъв случай, тогава ни губите нас. Ясно, още в началото и абсолютно открито. Кои са забранителните теми в България, които политиците не могат да прекрачат и партиите не могат да прекрачат? Не е ясно. Кои? Всички са сякаш за еврото. Формации, например, ми хрумва, примерно за Възраждане, за БСП. Ама кои са? Знаете, войната в Украина и въоръжаването на Украина. Те категорично отхвърлят... Добре, това да. Още... Мигрантите също много се изговори покрай Шенген. Не толкова, защото всъщност... Но това са отделни формации. Това са отделни формации. И освен това, по отношение на миграцията, аз не мисля, че те са чак толкова... В смисъл, по тази тема, вероятно, те ни я направиха първа в кампанията си. В кампанията не. В предишния парламент беше тема и доста се играеше с страховете на хората. Точно по отношение така. На това, какво ще се случи. Ако в началото още не е ясно коя е границата, която не можеш да прекрачиш, без това непременно да означава да обидиш всички останали на терена. Но поне да се чуят. Поне да се чуят защо миграцията, например, е толкова гореща тема, след като всъщност проблем в България няма. Защо не можем да говорим за Украина? Да говорим за Украина като страна, която познава тоталитаризма, страна, която познава какво означава да загубиш държавата си. Защо не можем да говорим за това открито, без да се крещи и да намерим някакъв общ знаменател, дори той да е малък. И след това да разширяваме, колкото е възможно повече, това национално съгласие. Защото ако попитате навън какъв е образа на България, едва ли той би могъл да бъде толкова ясен, колкото на нас ни се иска. Благодаря ви, госпожо Кунева. Ще ви поканим отново, когато вече видим на къде отиват преговорите и ще има ли България редовен кабинет. Но и дори да не се случи, отново ще бъде любопитно да чуем вашия анализ, защо пък не се случи тази коалиция, която очакваме да роди новия редовен кабинет. Последна дума от мен. Това трябва да бъде открито. Не трябва да има сделки, които да не са обяснени, да не е поискано съгласие на хората. Ако продължава така, цялата на хората политическата класа им е еднаква. Добре. И ако продължава така, наистина демокрацията ще е в опасност. Благодаря ви. Меглена Кунева в студиото.